Говорим за влогъри. Нищо не разбирам от тая работа, но това е да говориш, да се смееш и да плачеш с целия свят, да се вълнуваш и да бъдеш развълнуван и това да е професията ти. Какво е да си влогър за новата модерна професия, разказва Радиана Божикова. Мами на сладка, колко си красива! Фейсбук, Снапчат, Ютуб, Инстаграм – това са медиите на новото време. Динамично променящи се, разнообразни, неограничени. С тях идват и новите професии. Една от тях е професията влогър. Да изразяваш свободно идеите си и те да бъдат чути по целия свят чрез интернет. Това е форма на интернет телевизия, при която един или повече хора, в повечето случаи един човек, се самозаписва с камера, представяйки някакъв интересен сюжет, който касае определена маса хора. Павел Колев и Ицака са студенти в Надфис. Работят като професионални влогъри от 4 години и имат собствен канал в YouTube с различни рубрики. Започват на шега. Днес последователите им надхвърлят 200 000, а видеята им имат над 40 милиона гледания. На седмо място са в българския топ 100 на най-успешните влогъри според социалната платформа Social Blade. Пау! Как се става влогър? Трудно и с постоянство. Как започна? Гледах на клипче на Mr. Guitar Man. Това е един американски влогър, който прави стоп мошен мюзик видеа. И аз казах, мога да направя. Направих същото, даже по-добре, за мое мнение. И оттам татък тръгна това цялото нещо. Павката ме попита дали искам да правя клипове в неговия канал. И аз в началото се дърпах, но после приех. Трябва да правиш всяка седмица видео, което да е забавно, оригинално, никой друг да не го е правил, да се хареса на супер много хора. Сиса, стой! Напуснах работа и започнах, все едно това ми е моята работа. И мен съм се возил на хеликоптер. Никой не съм се возил на трактор. Никой не съм задавал глупави въпроси. Какво се гледа, какво се харесва? Предизвикателства, много интересни въпроси, ако задават. Гледа се пародии, също се гледат, игри, спорт се гледа, затова имаме играчи FC. Отбора на Култ срещу отбора на играчи FC. Добър вечер, как си? Беше хоби, когато влязох в Надфис. По едно време малко се отчаях от него, защото ти отделяш, да кажем, снимаш на видео, монтираш видеото, после го качваш, не ти харесва нещо, връщаш го. Едно видео минимум между 6 и 8 часа, за да е по моите стандарти съвършено. Yeah! Според Forbes и Daily Mail, сред най-известните и най-високоплатени влогъри в света се нарежда PewDiePie, който в края на изминалата година обяви, че ще изтрие YouTube профила си, ако достигне 50 милиона последователи. Само за 2016 година той декларира печалба от 15 милиона долара. В Америка нашите колеги карат Ферарите, Ламборджините, живеят в къщи за по 10 милиона, а пък аз карам 2002 година и живея под наем. Тоест, изкарват се пари след едни определени абонати и гледания. По-голяма част от парите се изкарват от рекламодатели, които казват, мен ми харесва твоето съдържание, искаме да покажем нашия продукт в твоя клип. И аз казвам, добре, толкова и толкова. Започваме Хей Колев, Снапчат. Хей Колев, предизвикам да намушнеш Ицака в гардероба. Някога затварял ли съм те в гардероба? Абе, никога не ме е затварял в гардероба. Някога мъчил ли съм те? Абе, никога не ме е мъчил. Може ли всеки човек да стане влогър? Препоръчвам на всеки, който го прави, за да изкара пари, да не го прави. Който... Това е все пак е начин на изразяване, ти представиш твоите идеи на хората, които те гледат. Ако искаш си тръгнал да правиш големите пачки, не е това място. Мисля си, че трябва да намери подходящите теми, трябва да намери своята аудитория, трябва да умее да обработва добре видеа. Това е много основна част от работата на влогъра и трябва да успее генерално да се промотира добре в интернет, за да може да изплува, както казах, в този голям океан. Отговорност е, понеже ти даваш пример на по-малките и те утре ще отидат в училище и ще кажат някоя глупост, която сме се чули от нас. В началото не ни интересуваше толкова много това, но в последствие започнахме да се ограничаваме в нещата, които казваме и правим.
и сега сме вече много по-ограничени, така да кажа. Аре, бе, качи ли се? Павел и Христо са приятели повече от 4 години. Живеят, работят и се забавляват заедно. Играхме на асоциации с тях. Там също бяха в синхрон. Селфи. Стик. Стик. Лято. Море. Море. Бръдни се, от 0 до 100 за година, ютубър година, пази се. Освен влогърството, този месец Павел и Христо представиха своята първа песен, която само за седмица успя да достигне 1 милион гледания. Заедно работят и по интерактивна книга за тинейджери. Тя е за всички млади, които майките им казват стига си играят на компютъра, играй навънка, или пък те харесват да играят на компютъра, за всички хора, които се кефят на спорта, за така се каже, първата книга с интерактивно съдържание. Т.е. четеш нещо, след това сканираш нещо с телефона, отиваш в интернет, където правиш друго нещо. Смесена книга. Е, конечно!